Добре дошли в още една истинска история, разказана от Редит. Наемодателят се е прецакал с грешния наемател твърде дълго. Напуснах града и съм в доста голям град в същата провинция. Същите закони за наемателите. Имам няколко съквартиранти в прилично голяма градска къща. Ние се разбираме добре. Но има един проблем. Само аз мога да пиша чекове, а заплатите ни не се редят. Така че аз съм този, който плаща наема и обикновенно не мога да го направя на първи, защото съквартирантите обикновенно не плащат на време. Уведомяваме наемодателя, че може да закъснеем ден или два, но винаги ще го имаме най-късно до трети. Те изобщо нямат проблем с това и лично съм говорил с тях. От около година това работи добре. Без оплаквания от наемодателя, защото дори и често да закъсняваме с ден или две, винаги плащаме. Освен това сме сравнително тихи и не нанасяме щети на имота. Почти образцови наематели. Всъщност нямам представа защо, но един ден това се промени. Подозирам, че друг човек в компанията е започнал да наблюдава региона. Един ден внезапно получихме призовка в Rental Housing Tribunal, наричан по-нататък RHT, на второ число на месеца за неплащане на наем. Това всъщност не води до дело, защото платихме същия ден. Но сега трябва да платим таксата за кандидатстване, която наемодателят е платил, за да връчим призовката. Подразних се на съседа, който също беше началник, и в крайна сметка чух, че техният контакт във фирмата вече изисква табинво число на месеца без изключения. Това наистина не работи за нас, така че вероятно трябваше да платим тази такса 15-20 пъти през следващите 2 години. Можех да отида на съд заради това, но технически нямахме крак, на който да се изправим, и го знаех. Може би, ако отида достатъчно пъти, ще мога да ги набедя за тормоз, но нямам време за това и съквартирантите ми не се интересуват. След като беше разделен между нас, целият хонорар не беше достатъчно възпиращ фактор, за да променим поведението си, така че го приехме. Ако това беше единственият проблем, нямаше да има много история. Горе-долу, по същото време, свободата на наема изчезна, както и задължителната поддръжка. Няма да изброявам всичко, което се обърка и не беше поправено. Накрая ще получите добра идея. Ние страдахме от това. Всички работехме твърде много часове с ужасно заплащане, за да можем да направим нещо по въпроса. Адаптирахме се. Но след около 2 години се счупи. Всички, освен мен, станаха и се изнесоха поради различни причини в рамките на период от 4 месеца. Изобщо няма да навлизам в подробности за моите съквартиранти, защото нещата някак си избухнаха поради няколко различни причини извън това. Няма причина да копаем нещо от това. Спестявах известно време и успях да напусна работата си, без да се налага веднага да намеря друга. Така че изведнъж имах много време. Не исках да оставам и да плащам наема сам, или да трябва да намеря нови съквартиранти, с които мога да живея. И с моя опит в RHT знаех, че държа наемодателя за топките. Така че отидох за тях. Спрях да плащам наем. Досадно не получих призовка първия месец, но направих втората. Така че отидох с щателно документирани множество доказателства за неподдържане на имота и влизане в имота без официално уведомление. Имах копие за наемодателя и копие за съдията. От опит знам, че технически трябва да предоставиш на другата страна доказателствата пред трибунала, но също така знаех за тази свобода на действие, която съдията дава на онези, които се представляват. Така че не дадох доказателствата на наемодателя, докато не излезе нашият случай. 100% пълна засада. Те твърдяха, че са попаднали в засада, но съдията просто отхвърли случая, облече ме малко и ми каза да подам собствената си призовка, както трябваше да направя. Това беше дребното отмъщение. Хазяинът и адвокатът караха 3 часа, за да стигнат до там, за нищо. По-лошо от нищо. Подадох собствената си призовка и големият ден се появи.
Изминаха около 4 месеца, от които не плащах наем в този момент. Готов съм, ако загубя, но не мисля, че ще загубя. Цялото нещо не можеше да мине по-добре. Имах 20-30 страници доказателства и 20 странни снимки. Те нямаха нищо. Те нямаха реална защита за това, че бойлерът ни не работи в продължение на 6 месеца или че нямаме хладилник в продължение на 1 година, само за да спомена 2 сериозни проблема. Цялата им защита се основаваше на това, че сме закъснели за наема, което всъщност работи срещу тях веднъж, което доведе до това съдията да научи колко пъти сме платили таксата за кандидатстване и лъжи, които нямаха доказателства в подкрепа на тях. Те дори ме заговориха няколко пъти и видях в очите му единия път, когато отворих уста, за да протестирам по време на техния ред да говорят. Но се принудих да млъкна с всеки грам воля, която имах. Така че излезе само изписък, съдията ме уважаваше. Нямаше никакво уважение към хазяина. Бях спечелил на всеки възможен фронт. Единственият въпрос беше колко. Беше повече, отколкото някога съм виждал. Получих 9 месеца безплатен наем и на хазяина беше наредено да оправи всичко, преди да изтече следващият месец, иначе щях да получа повече. Подадох предизвестие, че напускам в края на 8-я месец и напуснах в края на 9-я. Тъй като наемодателят никога не беше подновявал договора за наем, не трябваше да му давам 3-месечното предизвестие, посочено в договора за наем. Ако искате да посочите цифра, всъщност получих присъда от 30 000 в моя полза, коригирана спрямо инфлацията и закръглена. Освен това, накарах хазяина и адвоката да карат 3 часа, 2 пъти, само за да загубят. Лицето на хазяите беше толкова червено накрая, че си помислих, че ще получи инфаркт. Но той не го направи. Чао, Марк. И стигнахме до края на друга истинска история, разказана от Reddit. Кажете ни в коментарите какво мислите. Оставете вашето мнение. Към следващия.